Голден с Трио Елеганс. Благодаря, момичета. А сега преминаваме към нашите специални гости тази вечер. Това са вокална група Бомбон и създателят им Рози Караславова. Бомбон са създадени през 1995 година и от тогава набира бързо популярност и стават любимите детски групи у нас. Преди да ги поканя в нашото студио, искам да ви поздравя, дами и господа, с тяхната песен, възпяваща моето физическо равновесие и състояние тези дни. Песента се казва Пролетна умора. За мен е огромно удоволствие да ви представя талантите от вокална група Бомбон и техния създател Рози Караславова. Пепеляшка, стара приказка, която се широката земля.
приказка комедия, която вярваме, че ще се разбере дори от пораснал дете. А сега едно вършество е започваме. 4, 3, 2. Добро вечер, мили дечица, Рози. Много съм щастлив, че прие поканата, защото вие от Бомбон, по принцип, вашата трибуна е на много по-високо ниво. Тук ние Еврокон, знаеш, ние шоуто на Мавриков. Кои сме ние за вас? Ние сме свързани много с Еврокон. Много неща сме правили заедно, така че добре, за нас изтривам. Е голяма чест да сме тук. Не бе, защото тук от време на време идват Роби Уилямс и Мадона. И дали все пак те са... Кои са те? Бомбон, кои са? Все пак. Имате прекрасни костюми. Жестоки сте. Преди да навлезнем обаче за този спектакъл и да разкажете кой, от кога се занимава с пеене и от кога е в тази световна класика Бомбон, искам да поговоря с Рози за началото на този проект. 1995 година. Боже, да. Това колко отдавна беше. Отдавна е и всъщност... Вече бяхме световни шампиони по футбол. Трети, да? Началото на Бомбон. Аз още учих. Аз съм завършила първо музикално училище, след това педагогика в Пловдив. И докато учих... Ето къде си хванала техниката за работа с деца. В този период, тъй като учих задочно, работих с Георги Христов и с други известни български музиканти. И така се роди идеята, бидейки с тях на сцена, да продължа една моя стара любов, тъй като съм започнала в пим-пам като малка. И може би до 14 годишна възраст бях свързана с тази група. Имам невероятни спомени. Доминация навсякъде бяха те. 95-та година вече имах дъщеря, която много хубаво пееше. И това всъщност беше причина да направя Бомбон. Група Бомбон. Заради нея, заради тази любов и тези спомени от пим-пам. И смятам, че всички тези извънкласни дейности остават трайни следи във всички. Може би и ти си се занимавал като малък някъде с актьорство или... Да, признавам си. Моята кариера всъщност е благодарение на Цвета Лазарова от театрално студио Смехурко в град Банкия, която и до днес жене е огромни успехи. Вече 30 години. Те са като теб. Само, че те са на театралната сцена. И това беше причина. Всъщност аз бях постоянно на сцена. Тя пееше в къщи и реших да опитам да направя също такава детска група. И много интересно беше, че ние вкъщи ли ги кани децата? Не. Реших да организирам такава детска школа музикална и да продължа това, което аз съм изучавала в пим-пам. И едновременно, паралелно с тази идея, бях на сцена, реших да направя групата. Заедно с моя съпруг Борис Чакъров измислихме да организираме един... Страхотен тандем сте, между другото. Браво! Организирахме такава школа. Исках да кажа кое е интересното. Името го измислихме на един концерт на НЛО. И аз така беше много интересно, тъй като аз работих и с тях, и с гръм и трясък Бомбон, създаден на 5-6 декември 95-та година. След няколко дена, след като направихме кастинг, събрахме деца, след няколко дена се роди идеята, Стефан Димитров ни покани на това шоу на НЛО в НДК. Моля ти се, имаш ли дечица? И аз казвам ми, нали, ние сега почваме да правим това нещо, айде да опитаме. И аз казвам, нямаме никакво име, не знам как да ги обявим, какво да направим. Всичко ставаше мигновено, както и сега ни се случват нещата. А ти си го планувала като детско вокална такава школа, но няма име някакво специално? Нямаше нищо, то беше на няколко дена, но тъй като ние бяхме цял екип, работихме заедно, те знаеха, че обмислям такова нещо. И с гръм и трясък, Бомбон, първо изпълнение, събрани дечица около 7-8, между които, освен моята дъщеря, която е част от Латида, Поли Генова, първия любим наш Бомбон, се стоварихме, кацнахме с НЛО в зала 1 на НДК и пяхме СОС авария, попаднахме в България. Всъщност,
Това ми е много мил спомен. Как стояхме с Стефан Димитров и аз казвам как да ги убива, как да бъде бомбон. Бон-бон, може би съм била повлияна и от пим-пам. Защото аз съм игра на думи, пила. Да. Бон-бон, идеята беше какво обичат най-много децата. Бомбони. Хубаво, да, като на френски, хубаво, нещо хубаво, качествено. И така, това беше началото на бомбон. И оттам наистина полетяхме. Тъй като аз самата бях на сцена и... Това притесни ли те? Кое? То полет, то е рязък полет, защото това вече става малко... Не, много не ме притесни. Деликатно е, т.е. трябва да показваш винаги много високо качество. Не, не ме притесни. Всичко, което аз бях трупала през годините, моментално го се опитах да им го предам на децата и подходът им към тях беше като възрастни артисти. Не беше като малки дечица, които, айде сега излезте, наредете се, не се изморявайте. Всичко беше много активно. Ще подготвим това бързо. Аз ги бях избрала по качества. Разбира се, те бяха 18 деца. Еха! И не толкова 18. Много. Как да не 18 да деца, това сега... Да, да е, ма. Труденка работа. Единствените, които можеха така да се бият в градите, че работят с повече от 20 деца, беше детския радиохор, нали? И пим-пам също и пим-пам, бяха. Които нали са с големи и традиции. Да. Но пък за човек, който си казва, бе, дай, ще опитам да направя, да стартирам и да е... Еми, не знам, аз съм доста смела и самата аз бях на сцена. Колко деца минаха през бомбон до сега? Ами минаха, не знам, много интересно този въпрос ми го задават, тъй като повечето деца, които попаднат при нас, остават по колко години си? Вие. От колко години си Яска, например, ти? Колко години си в бомбон? Чакай, момент. Сега е момента. Как се казваш? Казвам се, аз съм Владимиров. Да. По-близко микрофона само. На 15 години съм. И съм бомбон горе до 4 годишна възраст, което е било 2009 година. Еха, къде учиш? В музикалното училище. Браво. И тази тема после ще да поговорим. Да представим и твоите колежки все пак. Не бъди такъв, нали... Gentleman. Аз съм Александра Стойчева и съм в бомбон от 2013 година и съм била на 5. И това правят горе-долу 7, от 7 години съм в бомбон. Така, заповядай, Виолетке. Как се казваш? Рая Христова се казвам и съм от бомбон от 3-4 годишна. 3-4 годишна? Да. Такова, па, заедно с сестра ми, да. Да. А сега кой клас е? 9-ти клас. Къде учиш и ти си? В Националното музикално училище. Къде? Да. Аз пък я спокоя. Да. Музикалното училище. Спядай. Ти си роза, ти си крем, ти си щастие за мен. Да. Аз съм Джоана Скорчева и съм от 2018 година. В бомбон бях на 8 или на 9 и мисля, че съм от 5-6 години в бомбон вече. Какво да мислиш? Това е то. Исках да кажа, че ние ставаме едно семейство и децата останат. Му остават бомбон доста време. Да, как ама има и да по-големи. Ами, това беше другия експеримент. Не, защото те влизат в тази тинейджерската възраст, защото вече това си казват, бе, къде си ходят там с тия лапите? Обаче, знаеш, другия експеримент беше, че винаги в тези школи децата, когато достигнат до една възраст такава пуберитет, между 12, 15, 16, те стават малко ненужни. Трябва само да учат, да трупат знания, защото публиката се радва на малки и сладки деца. И за тези деца нямаше поле за изява никаква. Или голям хор, и това беше. И всъщност ти ги подготвяш, те вече стават добри и изведнъж ми вече изглеждаш голям, те искат малки деца и всъщност няма място за тях. И ние да, решихме... А вие сте като блерони сега тук, едни да, други, и ние решихме, знаете, че много години имахме предаване, то беше много новаторско и решихме да започнем да правиме с тях песни, които са подходящи за тях. Тоест да не ги правим да изглеждат инфантилно, да пеят бебешки песни. Започнахме с кавари, които превеждахме на български, защото не можеше иначе. Адаптират Поли и Йоана да звучат по-лирично на български, да. Да, ами беше, просто не можеше деца да пеят само на английски песни. И... Вървите по стъпките на Поли. Поли така... голяма звезда стана. И така започнахме и те останаха. Ние им намерихме място, така че те да се чувстват добре, да не се притесняват че сред учениците си, че пеят детски песни, нали, в детска група. И така постепенно всички деца, които са при нас, това ставаше въпрос за текучество, дали има и колко деца са минали,
те остават по много години. Така че не минават толкова много деца, въпреки че са 25 години, като смятате, че всеки стои по 10-12 години. А всяка година ли има кастинг за прием? Тоест прием? Това е много тежка тема за мен. Така ли? Да, относително. Защото всички идват след училище. Нямаме много възможност за прием на много деца. И може би по 5-6 на година максимум деца. Вие сте като Ватикана. Трудно може да станеш. Не, наистина, всъщност идеята ни е... Сега има много школи, които се разрастват и в които има много преподаватели. Да. Извинявай, просто колегите ми казват, че имаме около 10 минути, а искам да поговорим за три мюзикъла, които са ми много важни да ги представим. Кога ще ги играете? Започваме с Пепеляшка, защото първият танц беше от Пепеляшка, ако не се лъжа. Отзад напред. Нали така? Започваме, да. Давай, Пепеляшка. Значи, аз ще ви въведа малко, дами и господа. На 15 май, ако не се лъжа, в Античен театър град Пловдив ще представят мюзикъла Пепеляшка. Страхотни костюми и въобще как започна всичко с тези мюзикали? Защото те са една поредица. Алиса в огледалния свят, Котешка банда. Но всичко... дай сега за Пепеляшка да поговорим малко. Да, това е третия мюзикъл, който вече ние с по-голямо самочувствие направихме, защото вече бяхме играли Котешка банда, Алиса в огледалния свят. Пепеляшка е изцяло българска продукция. Музиката е на професор доктор Борислава Танева. Интересното е, че когато направих Бомбон, тя е моя колежка, заедно сме учили в музикалното училище, в момента в музикалната академия е композитор и преподавател по пиано. Това от Пепеляшка да, ли? Това са кадри от Пепеляшка. Ма това, това е много, много яко е. Мащабна продукция. Е. Да, и всъщност вече имахме самочувствие да направим такова нещо. Музиката е нейна, оркестрацията е на Румен Бояджиев син. Изключително красива музика. Мюзикъл е приказка, комедия. Много е интересно и много е забавно. И ще видите после част от песните. На 15 песните. Май от колко часа? От 7:30 трябва да бъде тъмно. Да е за тъмно. Да бъде всичко приказно. При мен е седнало едно семейство, бащата на Пепеляшка, неговата втора съпруга и двете и деца. Костюмите са на Адриана Найденова, прекрасни са. Аплодисменти за Адриана Найденова. И режисурът е на Бисер... Тя е готова за костюми за холивудски филм. Тя сигурно и прави. Дано. Предполагам. Това е такъв детайл. А всъщност цялата идея за костюм и за мизансцена на Бисерка Колевска, с която сме направили трите спектакъла, трите наши спектакъла. И всички тези деца, които ще видите след малко, те не само танцуват прекрасно, играят много добре, пеят много добре, свирят. Имаме оркестър, в който също свирят деца от музикалното училище. Пепеляшка е много нестандартен мюзикъл, защото може да се играе само навън. И интересното е, че сме го подготвили в Zoom. Браво! Много беше тежко. Заварени пандемията е сериозна... точно, точно когато започвахме работа. Много амбициозно това. Това е сериозен, това е сериозен жанър мюзикъл. Аз съм учил мюзикъл и знам колко трудно и тежко беше да се организира. Лека и пръст Бистър Атанасова, моя преподавател, професор Бистър Атанасова, музикален театър. И си сещам, че това, значи 6 месеца репетирахме един мюзикъл. Бисерка много... Колевска и Ваня Иванова стоят в основата на организацията на тези деца. Колко време изградихте ролята си, колега? Дайте на момчето, после на вас, защото сега ми е паднало. Ами, Рози, кога беше премиерата? Август на Моцартови празници открихме. Да. Значи, си върна часовника назад. Както да. Ни затвориха. Значи, откакто ни затвориха, март месец. Така. От тогава ние все още избирахме там началото на март месец, избирахме кой кога е, нали. Имаш много хубав тембър, баритон? Вече стана. Сега стана отскоро. Сега... Отскоро стана такъв красив. Не, красив. Веднага улавям. Цък-цък. Порасна и стана, да. Какво е да си принц в мюзикъла Пепеляшка? Аз съм принц. Аз съм лесничей. Той е баща. Ма лесничей е принц. Не, не, чакай, аз ги обръх. Лесничей е по... Да, лесничей. И всъщност тази роля е много интересна. Наистина, имам чувство, че много добре съвпадна с мен. Браво. Той е влюбчив, наивен и се ядосва, защо заради неговата влюбчивост е причинил на Пепеляшка. Да, можеш да върнеш на микрофона на Пепеляшка.
Така, пепеляшке, и какво? Изчака си момента там. Отровиха те с ябълката, после те събудиха. Но това е майката. Майката, да, майката, майката. Това е майката. Лошата, мащехата. Това е, въобще тук няма пепеляшка и принц. Няма ли? Това е семейството, да, в което живее пепеляшка. Лошата? Да. Какво е да си лошата? Междуто лошите герои винаги печелят Оскари. Круела, Глен Клоуз. Да. При тебе колко време отне изграждането? Ами, същото. Смисъл... Заедно сме. Да, защото има либрето и така. Ние, нашия екип, да. Бомбон Мюзик, хореографката ни Жасмина Стоянова, Яна Балева, Елизабет Нешева, аз, Бисерка Колевска и Ваня Иванова, mm-hmm. работим много дълго. Още преди това и Адриана Найденова. Алиса в огледалния свят, че тук наистина времето много бързо лети. Да. Само ще кажа, дами и господа, успехът на този мюзикъл Алиса в огледалния свят има трето място на световното първенство по танци, Dance World Cup. Така, им участие в фестивала Полония. За първи път в цялата си история селектира детско представление за участието си. И това е 35-то издание на Полония, където представят Алиса в огледалния свят. За този мюзикъл да ми кажеш, кога ще си играе и къде? Този мюзикъл ще се играе на 1 юни. 1 юни? Да. Къде? Във Военна академия, на сцената на София Моно. Всичките мюзикали с подкрепата на Национален фонд култура и всъщност това е един проект по повод 25 години Бомбон. Ама гледам и от видеото страшни декори, страшно нещо. Да. Ами, ние също искам много да благодаря на City Mark Art Center, един много красив малък театър, който ни приюти и всъщност там се обучават... Те ни помогнаха за декорите ли? Не, там се обучават нашите деца. Те ни дават сцена и от първия мюзикъл сме репетирали изключително много там и ги играеме спектаклите. А това е много трудно в днешно време да повярва някой в децата и да им даде възможност да се развиват. Да, дойде да репетираш на сцена с мащабите, на които ще бъде самия спектакъл. Ми както отиваме в античния театър, имаме един ден. Трябва този ден да прецениме как всичко да се случи и да го изиграем вечерта. Еми, Евгений Димитров, местото ми разказваше как за концертите в Лондон са наели сцена, където да репетират, защото там регламента е отива, строиш сцената за в рамките на един ден, сцената трябва да се построи, да се изиграе и да се така пребере. Така сме и ние. Защото на следващия ден има друг спектакъл. Браво. Да. И да завършим с, предполагам, твой любим мюзикъл, Котешка банда. Да. Мюзикъл Котешка банда, дами и господа, ще се изиграе на 8 май. Съвсем скоро. Тоест следващата седмица на 8 май в 17 часа в City Mark Art Center. Това е много интересен сюжет. Гледам, главните герои на мюзикъл успяват с вълшебство и помощта на доброто, с кураж и постоянство и със силата на приятелството да победят великия лош магиосник. И ми хареса следната реплика. На приятел лапа давам и в беда го защитавам. Има голяма криза на приятелството днешно време. Не знам, всеки се оплаши, всеки си гледа... Ние сме много големи приятели. Ма много хубаво звучи това. Много големи приятели са децата и екипа, който направи. Mm-hmm. Наистина имам много специално отношение към този мюзикъл. Да, Стефан Димитров. Заимствани от котките, идея, така като концепцията. Ще ви разкажа една много интересна история. Да, молете, не повече от минутка. Да. Маскирания певец ни канят по повод 5 декември. Да. Точно всичко е затворено и казват, елате да ни изпеете котките. Нали? И аз казвам, добре, супер, идваме, коя дата, теди, коя си. И ние започваме да се приготвяме, а се оказва, че те искат другите котки. Стига, бе. И ги направихме. Направихме и другите котки. И вашата версия, гледам от снимките, страхотна и пак издържавам. Много костюми, красив декори. Музикъл, хитови песни. Стефан Димитров и Гергана Сотирова, велики хитове. Котешка те се пеят банда по детски градини и сега ще направим диск с либрето на мюзикъла, пак с Национален фонд култура, за да могат деца в училище да играят този мюзикъл. Друг път ще поговорим малко по-подробно с вас по отношение на оценките ви в училище. Но сега тази вечер просто наистина бързо лети времето. Впечатлен съм. Деца, поздравявам ви и ви пожелавам наистина бляскава кариера. Дано пък да продължите по линия на мюзикъла, защото нали, лесно е да правиш песничка, видеоклипче, но това е сериозната работа. Аз съм ходил на кастинги на
и на котки, на фантома на операта. Явяват се стотици хора. Да. Сериозна работа и после ангажимент е изключително тежък. Но там е истината. Мюзикъла на сцената и с хубавите песни, либрето. Така че много здрави и пожелавам ни успех. Коя песен сега ще ни изпълните за финал? От кой отказ? От кой мюзикъл? Ще изпълнят песента на Мащехата. Мащехата, аха! Рая е много добро момиче в живота. Мислиш ли? И казват, че по-трудно, по-лесно се играят лоши роли, отколкото добри. Да, не знам. Да играе с себе си, пък не е окей. Да. Той е Слънчица. Тя и Алиса играе в мюзикъла. Аха. Така че... Страхотно е. Носи харизмата. Мисля, че върви много смело по стъпките на Поли Генова. Успех. Благодарим. Добре, заповядайте на сцената, дами и господа. Бомбон. Сега ще ни представят от песен от мюзикъла Пепеляшка. Нали така, Роси? Да, да не бъркам. Добре, заповядайте. Ние тука седим в съвсем безпомощно състояние, очаквайки лакът за ногти да изсъхне. Едвам се издържа, но красотата знам, че жертви изисква. Ние тук се морим, туалети, прически и грим, бижута, шивачки, уроци по танци. Аз мили мои, знам мили мои, как минават видни. Моят мъж е глупак, без мен той за нищо не става. Бездейства, нехай в гората се шляем. Злочеста съдба, защо мен избра? Уви, търпя аз горката. Ето вижте сега, горката каква съдба. Ужасно сърбиме носът, а не мога да си го почеша. Аз пак опитвам, съвсем не успявам.